ютубери, ліві боксері, Asus 799 или світлі дівітров. И не смятам покажа, как се правят. Как се правят пистан стълби. Не се правят трудно. Само да взема стълбите. Сега ще ви покажа по един по-лесен начин, има и други начини. Ето така. Слагате тук. Това съм го направил само така да се скачвам. Ето. След. Махай се, величник. След като съм направили това, прибавяте. Го запълвате. Тоест от другата страна прибавяте от същото блокче, от което се сложи, за да бъде по-красиво, естествено. Аз отухли от тази да го правя. Така, готово. И след като сте го направили така, махате например това и слагате... Не, тук всъщност ще така ще бъде. Но тук ще започват. Слагате бутало. Уф, времето ми там е доста голямо. Така. И така, след като сте направили това, отново прибавяте. Така слагате. За да проработи. Съм за колебай, да не съм сбъркал, но сега ще се... Но сега ще видим. И ето. Посифвате го тази част с редстоун. Да, да. Значи, видях къде ми е грешката. Извинете за грешката. Трябва това да го посипите. Ето. Така трябва да направите. Ох, то слещик ма дразни. И сега пък вече ако не стане, но няма как да не стане. Така нагоре. Е, ето. И съм стълби така. Сега аз ще си ги скрия. Ако искате и вие го правете. Това няма да ми трябва. Ще го сложа ето тук. Така, добре. Аз ще си го скрия. Не ги крия много хубаво, но това е без значение. Тук ще направя някаква голяма стена. Ако не сте на гейм, може ще ви бъде малко трудничко да го направите. Ето така, само трябва да бъде отворено, за да го направите. Те стълби. Това ще ми бъде вече окончателният профил, от който ще снимам. Имах преди още два профила, но тях нещо се повреди и не можех да снимам вече. Затова си направих нов. Но последен, който окончателно в него ще снимам. А така. И след това и тази част се правите по същия начин, както другата.
то и последните два ряда. И ето тук така, например, на крайната точка. Кажем, имате тук някаква платформа. Гледай, всеки един епизод падам. Не знам защо. Я го правя нарочно. Ей, като например, но тук някакво чудо имате. Ай, тук се сена ще бъде стаята и... Например, се викате, ма как да се качим чак там горе? Само го дърпате тая ръчка. Опа, извините, че ще ми стана. Само дърпате тая ръчка и готово. Ето. Еми, аз бях Светлин 99. Едва много да си погледна на тая фермичката, която си бях направил от мен. Още първото му снимане. Тук се е напълнила, тъй като гледам. Ефективно вдигането на левел и ето. Това беше от мен. Аз бях Светлин 99. Се надявам, че този епизод ви е харесал.